Вие сте с Европа сутрин и след 8. На телефона ни очаква Вероника Кънева, председател на Асоциацията на собственици на къщи за гости. Добро утро, госпожо Кънева. Здравейте. Кажете ни как се развива този бизнес у нас? Конкуренцията на големите как ви се отразява? Понамаляха ли сивите практики? Ами, как се отразява, не мога да кажа, тъй като къщите за гости предимно са малки туристически обекти и гостите, които посещават къщите за гости, са друг тип хора, които искат да имат контакт с домакините, да им се разкажат неща за региона, забележителност да им се покажат. Също така, има компании, които идват тук да празнуват разни тържества, празници и големите хотели, които са и големите обекти, те са предназначени за различен вид хора, които посещават обектите. Тоест, така, да разбирам, че трябва да се разграничават. Да разбирам, че има сравнително добри условия у нас за този бизнес, нали така? Има и той се търси много. Добре, как обаче си обяснявате това, че хора, които искат реално да са част от този бизнес и да бъдат подпомогнати с европейски средства, не могат да се доберат до тях, а други, които лесно достигат до едни 400 000 евро, въобще нямат намерение да развиват такъв бизнес? Ами защото на самите еврофондови тяхната цел беше много добра — да инвестира и субсидира райони, които са слабо развити, за да помогне тяхното икономическо развитие и осигури заетост на хора. 2008 година имаше доста безработни по тези райони, които вече заминаха по чужбина поради тази причина, че не можаха да се възползват от тези пари. И наредбата, която е създадена за усвояване на тези пари, тя така допусна да се усвоят парите само от фирми, които имат доходи и могат да направят инвестиция. Защото всички консултантски фирми, с които сме говорили, и нашите членове, както изключително ясно са консултирали, за да ползваме тези европари, са казали, че трябва да имаме предварително субсидията. Примерно тя е максималната стойност на субсидията е 200 000 евро. Може за 100 000 евро да ти оценят проекта, вече зависимост от това какви намерения имаш и доколко ще е голям обекта. Но при всички положения тези пари трябва да ги имаш в брой. А всички наши членове, както и аз, казвам, че ако ги имаме тези пари в брой, ние сами ще ги направим къщите за гости, ще ги разширим, ще направим допълнителни места. Ние ги нямаме, затова искахме да се възползваме от тези фондове, за да може да се разшири бизнеса и наистина тези къщи за гости да бъдат къщи за гости, защото има търсение на къщите за гости. Реално погледнато в Германия, в Бавария, това са един от най-търсените обекти за настаняване. Туризма има много добри приходи от туризма и не къща за гости също ще помогнат за тези приходи. Но понеже такива пари няма при нас, обикновените хора и тези, които искаме да се занимаваме с този бизнес, парите се освоиха от фирми, които имат доходи и могат да си позволят тази инвестиция. Тоест, изначално политиката около фондовете е сбъркана или е насочена в погрешна посока, така ли да ви разбирам? Ами, насочена е, да, за фирми, които имат пари. Аз самата идея на еврофондовете беше да се субсидира слабо развити райони, да подпомага такива хора, за да развиват бизнес. А наредбата, която после създаде, се допусна да се усвоят парите само от хора, от фирми, които имат доходи, които имат пари, които могат да извадят тази инвестиция максимум 200 000 евро от джоба или от банката. Колко загуби бранша ви от така наречените фиктивни къщи за гости? Сега те ще се доказват, ама то май натам отиват нещата. И как се отразява на туризма и икономиката ни? По принцип на къщите за гости бранша не е загубил. Загубила е държавата, защото този бизнес не се развива и няма да има приходи от него към държавата. А къщите за гости, които ние си ги работим, няма. Не се отразяват по никакъв начин. Единственото, което се отразява от цялата тази кампания,
къщите в къщи за гости, че не се разграничават тези къщи за гости, които се работят от обикновените хора и които ние се мъчим, защото е много труден бизнеса, никой не ни обръща внимание на дребния бизнес. Всичките въвеждат някакви наредби, като насравняват с големите. Примерно, един хотел с 1000 места, една къща с 10 места, имаме еднакви изисквания. Примерно за пералня, която трябва да имаме 3 помещения в сградата, за да перема. Нямаме толкова стаи. Трябва да ги носим по перални големите градове. Съгласете се, един район в Родопите с малки селца, където има по 1-2 къщи, ще трябва да ходят до Пловдив да се носят самите дрехи. Вече фирмите ни обикалят да събират прането по къщите, от което много, ако не го правим това спиралните, може да ни затворят и обектите. Така че ние, което искаме, наредбите, които ги правят, да бъдат съобразени с нашия бизнес, с някаква капацитет, защото при наличие, че започнем да пренасяме дрехи до големите градове, да създаваме допълнителни разходи, тези разходи ще ни зададат печалбата, която е много малка, защото съгласете се с 10-15 човек, където са масово къщи за гости, какъв доход може да има при наличие, че те се заемат предимно лятото, националните празници и някой уикенд, където се празнува някой рожден ден. И не се предлага такъв лукс, както по спа-центрове, по разни други... Да, в големите обекти. Добре, госпожо Кънева, благодаря ви за времето. Банско, да. И Пампорово, където къщи за гости са друг тип. Там има ски туризъм, предполагат развитие много добро. Аз говоря за къщи, които са в слабо развити икономически райони, както беше целта на фондовите да се финансират точно тези райони, а те не са финансираха. Това не е изпълнено. Да, стигаме до този извод, че има обикновени хора и необикновени хора, които имат досег до определени фондови политики. Да. Говоря за фирми, които са с доказан бизнес, имат доста добри доходи, така. И те могат да се инвестират пари, които не могат да се равнят с един човек, който се занимава с една къща с 10 човека. Добре, благодаря. Благодаря ви за времето, което ни отделихте. Вероника Кънева, председател на Асоциацията на собственици на къщите за гости. Ще продължим в Европа сутрин след секунда.